Данъчните погват българските звезди, десетки певци и актьори с неплатени данъци. Здравейте, започват новините в сряда. БСП и АБВ издигнаха генерал Румен Радев за президент. Има всички шансове да спечели предстоящите президентски избори. Кого ще издигне ГЕРБ срещу военния пилот? Смъртта на плажа след час и половина чакане на линейка. Има ли виновни? Казват, тръгнали са и си тръгват, а пък никой не идва. Изключителен Майкъл Фелпс. Триумф с 21 златни медала. Левицата с обща кандидатура за президент. БСП и АБВ ще пратят в битката за държавен глава генерал Румен Радев. След консултации двете партии се обединиха около бившия вече шеф на военновъздушните сили. Кой е Румен Радев и кой ще застане срещу него? След минути от Надя Озунова, а сега как се стигна до номинацията? Ина Гълъбова по темата. Добър вечер, Ина. Здравейте, името на генерал Радев наистина все още е само номинация. За да стане официално, то трябва да мине на одобрение в партийните структури на АБВ и БСП. Интересно е как тук централата на БСП ще гласуват подобна номинация. От решението и по-скоро от гласуването ще стане ясно дали наистина в БСП има разделение по въпроса кой да е кандидат президента или подобни спекулации по-скоро не съществуват. След продължилите повече от месец преговори вляво, БСП и АБВ се разбраха за името на общия кандидат, с който коалиция от партии ще атакува президентските избори. След обсъждането днес на имената, се доближаваме двете партии до една възможна обща кандидатура. Тази на генерал Румен Радев. Ние от АБВ снехме от обсъждане нашите две кандидатури, моята и на господин Калфин, защото сме убедени, че кандидатурата на генерал Радев е не просто равно отдалечена или равно приближена, има всички шансове да спечели предстоящите президентски избори. По-рано в ефира на Нова, лидерът на движение 21, което напусна масата на преговорите вляво, обяви, че кандидатурата на Румен Радев не излиза от средите на БСП. Генерал Радев е кандидатура на бизнес кръг, който трябва да уреди сметките на БСП в момента. Има си бизнес кръг, който ще плати сметките, той е свързан с оръжейното лоби. Лидерите на БСП и АБВ бяха единодушни, че по време на кампанията ще има много подобни компромати. Корнелия Нинова отвърна, че от самото начало Татяна Дончева е искала да бъде общият кандидат на левицата. Госпожа Дончева постави като единствено възможно име за кандидат за президент своето. Това не е приемливо за партията. Дончева не се натиска да се кандидатира и ви казва, че като му дойде времето, ще ви каже дали ще се кандидатира. За сега вляво не се обсъжда фигурата на вице-президента. Това ще да стане след като партийните организации на БСП и АБВ одобрят общият кандидат за президент. Корнелия Нинова обясни, че имената на всички кандидати, издигнати от структурите на БСП, ще бъдат подложени на гласуване пред Националния съвет на партията. Сред номинираните, освен Румен Радев, са Майя Манолова, Илияна Йотова, Янаки Стоилов, Румен Гечев и още няколко партийни имена. Окончателното решение при нас в БСП е на Националния съвет на Българската социалистическа партия. Подхождаме с респект към всички номинации на нашите партньори. И не вземаме страна във вътрешнопартийните спорове. Според Георги Първанов, въпреки че по пътя на логиката на тях се пада да предложат вице-президент, ще оставят генерал Румен Радев да избере лицето на вице-президента в президентската двойка. Националния съвет на БСП, или както е по-известен пленумът им, трябваше да се състои в неделя, но е отложен, защото социалистите чакат официалният указ на президента за освобождаването на генерал Румен Радев. Указът вече е факт, беше подписан на този следобед и изпратен в Министерския съвет, където също е минал на подпис. Този указ трябва да бъде изпратен в Министерството на отбраната и официалното освобождаване трябва да направи министърът на отбраната. Най-вероятно това ще стане в рамките на утрешния ден. Ина Гълъбова от Позитано 20. Благодарим. Кой генерал Румен Радев ще даде ли номинацията му началото на предизборната кампания? И кого ще изправят срещу него другите политически сили? Отговорите търсим с Надежда Озунова. Надя, здравей!
Здравейте! Като командващ на ВВС, генерал Румен Радев имаше славата на един от най-добрите пилоти на Балканите. След като катапултира от бойната авиация, обаче попада в мътните води на предизборната кампания като новобранец. Ето още за него преди и след оставката. Генерал Румен Радев командваше военната авиация в сложна ситуация. Няма изтребители, пилотите напускат, а в сектора се боричкат всякакви интереси, включително бизнес и политически. Аз, като командир на военновъздушните сили, в тази ситуация не мога да гарантирам здравето и живота на нашия летателен, инженерно-технически и осигуряващ състав. До сега генералът не беше показал политически амбиции, но пък опита да прави политика на поста, който заема. Миналата есен той хвърли оставка и ходът му нагнети напрежение около споразумението с Полша за ремонта на миговете. Премиерът набързо го разубеди с обещание за пари и нови хоризонти за военната авиация. Нямам личен конфликт. Но подозренията, че лупингът на генерала е синхронизиран с политическите цели на левицата, останаха. И за мнозина се потвърждават сега, с изстрелването на Румен Радев в президентската кампания. Сред мотивите за напускането на армията, генералът сочи съвместната охрана на българското небе. Тезата му, че това е по-унизително от Ньойския договор, беше използвана и от антизападната пропаганда в Русия, и от антируската в България. А той отговори на двете страни във Фейсбук с реквиема на Моцарт. Румен Радев е изключително популярен сред военните и запасняците. Ще бъдат ли достатъчни гласовете им, за да кацне пилотът на Дундуков 2, е рано да се прогнозира. Но стана ясно, че от Дундуков 1 няма да спират полета му. Това е за генерал Радев. Така че направи не, че всичко възможно. Още днес, що мине сега, вече е минало, да отиде при президента. Сега интригата е дали номинацията на Румен Радев ще вдигне още повече акциите на генералите в политиката. И най-вече ще търси ли ГЕРБ отговор на генералския профил на левите. Въпросът ще се кандидатира ли Бойко Борисов за президент става по-актуален от всякога. И той и партията му от месеци упорито мълчат. Единственото друго име, което се прокрадна от редиците, име на парламентарния шеф Цецка Цачева. При другите партии ситуацията е следната. Към момента кандидатите на реформаторите са повече от партиите в блока цели 7. Красимир Каракачанов от ВМРО обяви, че иска да е президент. Съюзниците му патриоти за сега мълчат. До тук това означава със сигурност, че управляващите отиват на изборите солово, а не в коалиция. А това прави особено ценна подкрепата на ДПС, които традиционно не издигат кандидат. Очаква се и на тези избори да изгреят антисистемни играчи и слуховете обичайно се въртят около Жорж Ганчев и Светлю Витков, но голямата въпросителна на тези избори за мнозина ще бъде Слави Трифонов. Благодарим ти, Наде. Поредно късо съединение между ГЕРБ и БСП. Поводът отново с енергийните проекти и опитът на Бойко Борисов да ги възобнови след разговора си с руския президент Владимир Путин. Социалистите обвиниха премиера, че имитира сближаване с Русия от политически и пропагандни подбуди. Според Корнелия Нинова, по този начин Борисов започнал кампанията си за президентските избори. По думите й обаче Путин го разкрил и порязал искането на България да се възобнови българското участие в проекта Южен поток. БСП отново настоя и за извънредно заседание на парламента, което да размрази строителството на АЕЦ Белене. А от ГЕРБ избраха да отговорят с ирония. Мога да направя една препратка. Се сещам за едно произведение «Казаци пишат на султана». Така ми изглежда и упражнението на госпожа Нинова. Ще посъветвам госпожа Нинова да не прави няколко неща. Първо, да не се опитва да разчита мислите на Борисов и Путин. Много е малка. А как ще отговори на това Корнелия Нинова и още коментарите на лидера на БСП за президентската кампания утре сутринта на живо. Здравей, България! Турция успя да си получи от България бизнесмена Абдула Бююк. Обвинение за участие в опит за преврат гражданин е бил предаден на турските власти. Това се е случило на граничния пункт Капитан Андреево Капакуле. За предаването съобщи първо турския външен министър пред вестник Хюриет, а след това и други местни медии. До момента българските власти не са потвърдили информацията официално.
От свои източници обаче Нова научи, че тя отговаря на истината и че въпреки отказа на българския съд да екстрадира бизнесмена, той е отведен принудително от страната ни по друг механизъм на основание закона за чужденците и с заповед на МВР. Припомням, Бююк е обвинен в тероризъм и връзки с групировката на ислямския проповедник Фетулах Гюлен от официална Анкара, която в момента обсъжда връщането на смъртното наказание. Ето какво заяви Абдула Бююк през пролетта на Нова. В обвинителният акт е записано, че са атакували терористична организация и ние сме тази организация. Твърди се, че сме обсъждали за коя партия ще гласуваме, на кои от студентите в затруднение да отпуснем стипендия. Да помагаш на нуждаещи се няма как да бъде терористична дейност. Недоумявам. При това положение процесът в Турция е неприемлив за нас. А задържаният у нас и обвинен за тероризъм Мурад Хамид поиска незабавна екстрадиция във Франция. Хамид е роднина на един от атентаторите от Шарли Ебдо. Франция го обвинява за участие в престъпна група, подготвила терористични атаки. Признали Хамид връзка с ИДИЛ? Въпрос към Надя Ганчева. Надя. Добър вечер. Мурад Хамид не само, че не призна участие в терористична групировка, а напротив, обяви, че това, което се случва с него, е несправедливо и явно никъде не се спазва презумпцията за невиновност. Той беше доведен в съдебната зала с белезници и под конвой, ограден с въже далеч от камерите, които се бяха струпали около него. И отново каза, че всичко това, което се казва по негов адрес, е лъжа. Кой е Мурад Хамид и какви са обвиненията срещу него? Отговорите в репортаж. Той е студент на 20 години. Учи природни науки. Роден и израснал във Франция и обвинен от родината си за тероризъм. А от България за заплаха за националната ни сигурност. Вие сте лъжци. Вие искате само несправедливост. В края на юли Мурад Хамид влиза в България с френския си паспорт и пътува с влак. Едновременно с него към страната ни е пътувала и европейската заповед за ареста му. Мотивът – участвал в подготовката на терористични атаки. Установено е предварително, че същият е посещавал в последно време сайтове с джихадистко съдържание и съответно е имал намерение да пътува към Сирия. За да се присъедини като доброволец джихадист към ислямска държава в Сирия или Ирак. Пред съда Мурад Хамид заяви, че е жертва на несправедливост. Обвинявали го в тероризъм само заради съмнения. Нямам нищо общо с Шарли Ебдо, това ли каза? Това каза, да. А по какъв повод? И по повод на изявленията по съществото на делото. Неговото мнение е, че няма общо. Латантада в Шарли Ебдо. Всъщност, атентата в Шарли Ебдо го свързва с сестра му. Тя е съпруга на един от атентаторите, Шариф Клаши. Още преди година и половина, 18-годишният тогава Мурад беше сред заподозрените. Но негово участие в атентата така и не се доказа. Сега обаче френските служби установили, че той иска да стане боец на ислямска държава. Попитахме го дали е пътувал към Сирия. Не говоря с лъжци. Хамид заяви, че иска да бъде върнат във Франция незабавно и обясни, че в следствения арест у нас се държали с него, цитирам, като с куче. Предполагам, че съм отдали русенско варено. Там какво им дават по ареста? Това са само твърдения на лицето. Едва ли му харесва в ареста и то в Република България, но в крайна сметка това е положението. А положението ще е такова още 3 дни. 3 дни, в които Мурад Хамид ще остане в ареста и ще има право да размисли дали наистина иска да го екстрадират във Франция. А решението на съда дали и кога Мурад Хамид да бъде екстрадиран ще стане ясно във вторник. Именно това е периода, в който и той самият ще може да мисли дали иска да бъде екстрадиран за Франция. До тогава той ще остане в ареста. Сега ще прехвърлим обаче поглед към едно друго събитие за един човек, който не успя да влезе в ареста. Фарук Бекташ, турския шофьор, който уби 2 мотористи на пътя. Може да видите и в момента тук се започва да се събират мотористите на поредния си протест заради решението Фарук Бекташ да бъде пуснат под домашен арест, след което той изчезна от страната ни. Както знаете, днес протестът вече се пренася в национален мащаб. Да, Надя, именно тази тема следва в новините. Благодарим ти. Стотици мотористи се събират пред съдилищата в този час в големите градове. Причината – турския гражданин, който се измъкна от правосъдието след като блъсна с колата си и уби на място 2 души на мотор. Масов протест край морето в Бургас мотористите окупираха турското консулство, а във Варна се събират пред съда. Там сега е Нивелина Няголова, първо към нея. Здравей, Нивелина.
Здравейте! Спешни законодателни промени и институциите да носят отговорност за действията си. Това общо взето е посланието на варненските мотористи, които днес се събраха пред съдебната палата в града. Десетки са тук пред съдебната палата. Те оставиха своите моторни превозни средства извън пешеходната зона и се събраха тук на тих и мирен протест пред съдебната палата. Това, което те направиха, е да подредят своите каски на стъпалата пред сградата на съда във Варна и да запалят свещичка в памет на всички, които са загинали по пътищата на България и всички, които не са успели да получат правосъдие от българския съд. Ето какво още споделиха с нас протестиращите. Значи това са двама невероятни човеци, мазглавноча, които никога не са имали проблеми по пътя, цяла Европа са обиколили. В идеята си да ходят да видят внучето си, намериха смъртта си. 22 са вече градовете заявили присъствие и съпричастност. Смятам, че е излишно да повтаряме всичко, което вече една седмица колегите в София опитват да постигнат. Най-общо призивът ни е да се спазва законодателството. Протестиращите настояват да получат отговори от институциите и в зависимост от това какви отговори ще получат от тях, ще осмислят своите бъдещи действия, но протестите така или иначе продължават. Нивелина Няголова, пряко от Бургас. Мотористите обвиняват както съдебната власт, така и представителите на Турция у нас, че са помогнали на обвинение в двойното убийство на пътя да се укрие. Цеца Алексова е пред съда в Бургас. Добър вечер. Добър вечер. Тук пред съдебната палата в Бургас са представители на 5 мотоклуба от Бургас. В тяхна подкрепа са дошли и техни колеги, които са с моторите си на почивка по морето. Тук е и рок-изпълнителката Милена. Само допреди секунди тук имаше и форсиране на двигателите на мощните машини. И всичко това е в протест срещу неефективността на съдебната система. Всички, които са тук тази вечер, са категорични, че протестът им е мирен и по никакъв начин няма политически привкус. Сложени са пред моторите и свещи, които ще бъдат запалени в памет на техните загинали колеги преди около седмица по българските пътища. Информация на Цеца Алексова. Благодарим. Междувременно от Софийския окръжен съд съобщиха, че съдийката, пуснала под домашен арест турския шофьор, е в отпуск, което по никакъв начин не проистичало от, цитирам, намерението и да се укрива, за да не попадне в фокуса на гражданското недоволство и интереса на медиите. От съда са категорични, че са неуместни опитите да се внуши, че съдия Недялка Николова страда от, цитирам, гузна съвест и иска да се укрие и избяга. Изтъква се дългогодишният и опит, както и факта, че съдебните актове се основават на съдебни доказателства и въз основа на закона. Софийския окръжен съд изказва съпричастност към близките на загиналото в катастрофата семейство. Скандал на пътя предизвика тежък инцидент във Варна. Млада жена беше блъсната от такси. Минути по-рано тя сляза от колата си на оживения булевард, за да се кара с друг шофьор. Пик малко преди 8 часа. За какво са се скарали блъснатата жена и друг шофьор не е ясно, но таксито, идващо отзад, я помита по време на скандала. В последния момент я виждам, опитвам се да избегна в ляво горе, се качих на бордюра, обаче не успях и дарих. Как се обясняте това, че е слязла насред булеварда? Имало някаква да се карат с някой, не знам. По първоначална информация, колата на пострадалата била засечена от друг автомобил. Водачът на таксито твърди, че блъснатата жена е спряла колата си насред булеварда без никаква сигнализация. Йордан и съпругата му са в шок от случилото се. Аз мисля, че няма право там да се спре. Не знаех. Лекарите в реанимация на болница Света Анна се борят за живота на блъснатата жена. За новините на Нова, Искра Урумова. Фатални инциденти на морето край Царево на два близки плажа. Въпреки натоварения сезон, спешна помощ там разполага само с един екип. Така линейката е закъсняла с около час и половина за единия сигнал, завършил трагично, твърдят свидетелите. Владислава Тричкова и Димитър Василев разказват. Инцидент 1. Плаж Оазис. 10 часа и 30 минути. На 65 годишен мъж му става лошо. 40 минути по-късно. Нестинарк. Друг плаж в Царево. А ситуацията почти се повтаря. Той не се удави.
Продушава му, изведнъж припадна. Точно във водата влизаше с сина си. И му прилушава и се глътна езика. Изкарахме му езика, почна да диша. Човека искаше да стане, да тръгне. Му казваме, лежи, чакай, чакай да дойде линейката. Колко време чакахте линейка? Ами час и нещо. Дойде да констатира смъртта. Обаждахме се 5 пъти. Се обаждахме сигурно. Казва, тръгнали са и си тръгват, а пък никой не идва. Инцидентът става малко след 11 часа тази сутрин. Около час и половина е необходим на линейката, за да дойде на място. Те обаче успяват да констатират смъртта, а вече близо 4 часа по-късно тялото все още е на плажа. Значи това е цял ден. Седиме на плажа, баща ми седи на плажа и ги чакаме да дойдат. И продължаваме да чакаме. Издъхна пред мене. Пред мене издъхна в моите ръце. И последните му думи бяха, аз се заминавам. От спешния център в Царево твърдят, че линейката не е успяла да стигне на време, защото в този момент медиците са били заети. Линейката се е забавила час и половина. Аз лично нямам право да давам такава информация, още повече, че нашия координационен център е в Бургас. За близките градове има само по една линейка. Значи едната за Царево. Служба Ахтопол, Ахтопол и Синеморис. От друго място не може? Не. Откъде? От Турция. От Созопол не можете ли? Созопол, всичките линейки бяха в движение и всичките вървях към Бургас, кои прибираха болни, просто нямаше никакъв начин. От Министерство на здравеопазването също направиха проверка по случая. Те са категорични, че в този момент свободен екип не е имало, а по техни данни медиците са се забавили с 43 минути. Мисля, че ако бяха дошли в рамките на 15 минути, ще да е жив. Така си мисля. Къде защото той се мъчи. За новините на Нова, Владислава Тричкова. Огромен клон рухна върху скъп автомобил във Варна. По чудо няма пострадали хора. Нанесени са щети по колата. В непосредствена близост на тротуара има заведение. Улицата остана затворена до разчистването на клона. Изясняват се причините за инцидента. Кои са най-големите длъжници в шоу-бизнеса? За това след секунди и още от деня. Забрана за десния вулан в България. Кой и защо я иска? Нови учебници за първи и пети клас. Какви са промените и от кога децата ще учат по тях? Певци и актьори не плащат данъци. НАП дава 2 седмици на хората на изкуството, които са пропуснали да се издължат към хазната. Плотна артистична незаинтересованост или балкански отказ от заплащане на дължимото е този феномен. По темата работи Данил Глишев. Дани, здравей! Здравейте! Да, данъците. 21 000 граждани. Представете си тази цифра. Упражняващи естествено свободни професии, не задължително актьори, но разбира се, адвокати и всякакви други сред тях и творци, лекари дължат пари към фиска. Имат 14 дни, за да се издължат. Напомнят и го от специален кол-център на Националната агенция за приходите. Говорят с тях и им обясняват положението. Отсреща често им отговарят от Черноморието или от плажа на някое чуждо море, т.е. чуват се вълни. Парите обаче трябва да бъдат бързо заплатени. Неприятно обаждане. Добър ден, обаждам се от Национална агенция за приходите, информационния център. От кол-центъра търсят творец. Какво обаче казват хората на духовността като Радостина, соло-изпълнител в ансамбъл Филип Кутев? За съжаление, в България културата изобщо тези неща не са добре платени и хората понякога, дали примерно взел си хонорара и после пък примерно не са му стигнали парите да си плати данъците, нали, то има желание, след като примерно е подал данъчна декларация. Обаче данъчните са безкомпромисни. Това само по себе си е един смущаващ факт. Това, което се случва в момента е, че кол-центъра на НАП отправя към тях последно предупреждение. Хората, които не са платили данъците си до момента, не са непременно злонамерени. 50-60% от лицата, с които ние се свързваме, предприемат действия за цялостно или частично погасяване на задълженията в кратки срокове. Ако след напомнянето не постъпи плащане, инспекторите на агенцията пристъпват към запор на заплати или на имущество за събирането на дължимото по принудителен път, допълват от НАП. Това не притеснява хората на изкуството. Знаете ли, хората наистина, които получават
по-минимални доходи, не разполагат примерно с доходите, които разполагат повечето хора по върхушките, те се гледат наистина да са по-стриктни. Стриктни или не, не определението е важно, а внесените пари. Плащането само на лихвите не е решение, допълват данъчните. За новините на Нова, Данаил Глишев. А България с повече милионери. Това отчита Българската народна банка през юни. В сравнение с миналото лято, хората спестили над 1 000 000 лева са с 129 повече и милионерите у нас са 716 души. Най-голям е интересът към депозитите между 200 и 500 хиляди лева, а намаление БНБ отчита при малките спестявания до 5 хиляди лева. Според статистиката, домакинствата имат 43 милиарда лева заделени в банките в края на юни, а изтеглените кредити са с 2,5% по-малко от 2015 година. Нови учебници за първи и пети клас ще има чак до година. Въпреки желанието на учители и родители това да се случи още на есен, издателите не успяха да се справят с кратките срокове. Днес в Министерството на образованието бяха отворени примерните 143 проекта за нови помагала. Кога ще стигнат те до учениците? Въпрос към Ивомира Пехливанова. Здравейте! На 15 септември първокласниците и петокласниците ще започнат учебната година с стари учебници, независимо, че ще учат по нови програми. Новите помагала ще бъдат готови чак за следващата учебна година, 2017-2018. Причината, примерните варианти на новите учебници чак днес пристигнаха в Министерството и тепърва предстои дълга процедура по оценяването им, а след това и по напечатването им. В надпреварата за създаване на нови помагала се включиха рекорден брой издателства – 27. Направихме ги за 7 месеца. Обикновено в нормалните държави учебници се правят за 2 години. Изглежда много лесно, но всъщност е много сложно, защото материята е сложна, работата не е никак лесна, а сроковете са много кратки. 143-те проекта на учебници пристигнаха в Министерството в кашони. Какво се крие вътре през следващите 6 месеца, ще знаят само експертите, които ще ги оценяват. Последната дума обаче ще имат учителите. Те могат да преценят, че макар учебника да отговаря на изискванията на учебника, той пък не е приложим в практиката. Като преподавател с дългогодишен опит, Ирина ще следи на първо място учебника да предизвиква любопитството на децата. Формулата за добрия учебник за мен се крие само в една дума и това е учебника да бъде интересен. Ето така изглежда страничка от примерен учебник по математика за първи клас. Според новата програма децата вече ще събират и изваждат до 100. Променен е и букварът. По-рано се изучаваше първо звучна съгласна, после беззвучна, сега се изучава обратното. Учебникът по история за пети клас ще е единственият, който ще е готов още за тази учебна година, тъй като съдържанието на стария коренно се различава от изискванията за новия. Стария учебник се изучаваше история на България, сега се започва от историята на древния свят. Кога учениците ще имат начина си нов учебник по история, обаче все още не е ясно. Дали ще точно на 15-17, ще се опитаме да е на 15, зависи издателството как успее да го разпространят. А издателите обещаха. До края на септември ще ги има. Докато станат готови, останалите учебници към старите ще бъдат прикрепени специални приложения, които да улесняват преподаването на новия материал. Всички учители на първокласници и петокласници вече преминаха и през специално обучение за това как да предават знанията по новите учебни програми. Информация на Ивомира Пехливанова. Готвят забрана за колите с десен волан в България. Причините – шофирането с обратен волан е опасно и създава риск на пътя. Това са мотивите на депутата Георги Кадиев, който внася законопроект с забраната. Николай Василковски разказва. Сядайки за десен волан, картинката изглежда доста по-различно. Може да е неудобно, но се свиква, казва Кирил, който кара такъв автомобил от 3 години. Ако човек спазва правилата за движение, няма никакъв проблем. Казва, че има някаква сляпа зона, която ти се губи всъщност от полезрението. Получава се такава зона при изпреварване на тирове. Автомобилите с десен волан са значително по-евтини. Освен това, има и друг фактор. Автомобилите с десен волан са по-поддържани. Особено автомобилите, вкарвани от Англия. Проверяваме цените в един от големите сайтове за продажба на автомобили. Този автомобил, например, с ляв волан, така както е прието да се кара в България, струва около 30 000 лева. Ето една от обявите. Ако предпочетем да го потърсим с десен волан, цената на сходна кола е около 10 000. Т.е. имаме 20 000 лева разлика.
Ако спестим при покупка, в последствие ще платим в сервиз за смяна на вулана. А това не е толкова просто, колкото изглежда на практика. Освен вулана, цялото табло трябва да бъде променено, заедно с всичките механични и електронни компоненти. Цената варира и може да стигне 2-3 хиляди лева. Носи и рискове, ако не попаднем на съвестен специалист. Като се започне от електрическата инсталация, която се реже, преправя се, рискове относно сейфти, става въпрос за ербег системата. Най-често се маха лампата, която индикира, че ербег системата не работи, се маха от таблото. Тоест ние шофираме, разчитаме, че има въздушна възглавница, а то няма. Точно. Точна статистика за броя на колите с десен вулан у нас и катастрофите с тяхно участие няма. От началото на годината обаче медиите изброяват поне 10 такива случая. В София загина моторист при удар с микробус с десен вулан. Леките автомобили и най-вече микробусите, които са с десен вулан, защото те са рисковия фактор по пътищата и не виждам защо трябва да си спестяваме този риск. В предложението си за промяна в закона Кадиев посочва, че забрана за движение или регистрация на коли с десен вулан има в 16 европейски страни. За новините на Нова, Николай Василковски. Рекордният за България джакпот от 9 милиона и 600 хиляди лева се тегли тази вечер. Надеждата за милиони буквално изви опашки по пунктовете. За мечтаната печалба от националната лотария и другите рекордни печалби у нас разказват Десислава Георгиева и операторът Станислав Илиев. За големия джакпот. За джакпота става въпрос. Да. Мечтата за милионите прати млади и стари на опашка за фиш, в който да попълнят желаните числа. Тази дама осребри печалбата си от 3 лева в нов фиш за големия джакпот. Игра редовно тук и се печала по 2, по 3 лева, повече не. А на големите милиони до вечера? До вечера, да не дай Боже. Показва се, че този павилион е късметлийски, защото и следващият клиент печели. 10 лева имате. А желаещи за милионите има още от рано сутринта. Около 350-400 човека са минали. Сред все още чакащите да минат на опашката е Румен Иванов. Той вече е печелил половин милион лева. Ами да ви кажа, надявам се, че късмета ми не се е изгубил. Да, и надявам се, все пак най-малко съм. Категоричен е, че спечеления половин милион корено променил живота му. Много, много всичко се промени. Почнем от собственото жилище до спокойствието, внесено от самата сума. Живота ми, семейството ми, всичко се е променило. А щастието се купува с пари? Ми, не изцяло, но да, помагат. Да бъде на мястото на Румен иска почти всеки българин. Сегашният джакпот е най-големия в историята на България. До сега рекордът се държеше от джакпот, паднал през 2012 година. Тогава двама души си поделиха по почти 5 милиона от Тото 2. Година по-рано късметлиотко брат печели рекордните над 7 милиона лева. През 2010 година 6 милиона и половина бяха спечелени, но никой не ги потърси. Нашият екип също ще пробва късмета и ще избере своите числа. На всички кандидат-милионери пожелаваме успех. За новините на Нова, Десислава Георгиева. А печелившите числа от лотарията ще бъдат изтеглени веднага след новините на Нова. Рекорден успех за Майкъл Фелпс. Куршумът от Балтимор, както е известен американският пловец, спечели 21-я си златен олимпийски медал. Нещо, което никой в историята на игрите не е правил. Яна Николова за големия успех на Майкъл Фелпс. Яна, слушаме те. Добър вечер. Всъщност, човекът, когото виждате тук до мен, влиза не за първи път в учебниците по история. Майкъл Фелпс е едва на 31 години. За това време участва на цели 5 олимпиади, от които печели 25 медала. 21 златни, 2 сребърни и 2 бронзови. А олимпиадата за Фелпс все още не е приключила. Каква е тайната за успеха на куршума от Балтимор? Търсим отговорите в следващия репортаж. Сидни, Атина, Пекин, Лондон, а сега и Рио-де-Жанейро. Майкъл Фелпс е пловецът, който направи невъзможното. Първата олимпиада за Майкъл Фелпс е първа и за Петър Стойчев. Днес, 16 години по-късно, най-добрият български пловец знае добре цената на големия успех. Той направи това, което трудно ще бъде повторено. Може би ние няма да бъдем живи, за да го видим. Може да си представите какво психическо натоварване е това. Всеки ден да си в басейна и във водата в продължение на повече от 4 години. Тази воля и това желание за победа го правят истински шампион. И усилията дават резултат. Най-силна в кариерата на Фелпс е олимпиадата в Пекин през 2008. Спечели 8 златни олимпийски медала от една олимпиада. Нещо, което никой друг
преди това не беше правило. Следват обаче тъмни години, далеч от блясъка на олимпийското злато. На няколко пъти Фелпс е изключван от отбора на Съединените щати заради употреба на марихуана и шофиране в нетрезво състояние. Затова казвам, че пловецът и шампионът Майкъл Фелпс има своите две страни. Но пък хубавото за мен е, че той показа на света, че е възможно да се качиш на олимпийския връх, да стигнеш до дъното и отново да бъдеш най-високо на подиума. Днес Фелпс отново е на върха. Любопитната сметка сочи, че ако се състезаваше като отделна държава, щеше да се нареди на 39-то място във вечната ранглиста на най-награждаваните страни. Да, разбира се, има и много критици, като при всеки един успял човек, но Майкъл е, според мен, надраснал всичко и надраснало и времето, в което се състезава. Със своите 21 златни медала Майкъл Фелпс влезе в историята. И в мечтите на милиони малки пловци по целия свят. Майкъл Фелпс е най-добрият пловец в момента. И за всички времена. Айде, сега започвате упражнението, което ви дадох. За Майкъл Фелпс 2016 донесе 21-я златен медал, но и една лична победа. Много по-голяма от цялото злато на света. Шампионът стана баща. За първи път. И този път победата беше посветена на правилния човек. Наистина това ще остане в историята на Олимпийските игри. Може би и някой ден малкият бумър Фелпс да надмине своя баща. За новините на Нова, Яна Николова. Сега за един друг отличен пловец. Посетителка на аквапарк в Орландо само за 2 секунди се научи колко е важно да пази ценните си вещи. Делфин се показал от водата и взел от ръцете на жената таблета, с което тя се опитвала да го снима. Изплашената туристка бързо успяла да извади устройството от водата, но въпреки сръчността й, най-вероятно той е повредено тотално, коментираха експерти. А след дръжката кражба, делфинът започнал радостно да плува в басейна, разказват свидетели на случката. Още новини очаквайте в 22. Не пропускайте спорта и времето. Довиждане! Още новини на обновения ни сайт nova.bg.